from. Благодарим ви, наистина прекрасни сте. Представям ви очакваните Вики и Снежка с тяхната самба. Вече сте с прекрасните си обувки. Ето, производителите на обувки са щастливи, че днес ще могат да ги представят сега. И тук с вас самба за тези прекрасни лейди. Страхотни сте наистина и публиката го съзнава. Към вас се присъединяват и Алис и Ани, за да покажат колко много чувства има в танца на любовта и той се казва румба. Очакваме на сцената с латиноамериканската си програма шампионите Христо Статев и Асия Бозова. Заповядайте. Господин Гергиев, правилно ли произнесах с дикция името Асия? Правилно, благодаря ви. Имам вашите заслужени аплодисменти. Vai pegar na cor e na cor.
Благодарим ви, невероятни малки шампиони. Заместени сте от по-големите шампиони. Заповядайте, Мирослав Бозев и Габриела Навякова. Танго и фокстрот. Разчитаме на повече аплодисменти от публиката, за да се дигне градуса на страната. Ето това сте вече вие. Прекрасно! Това е истината. Най-отпред обаче до червените балони с хели стои една кутия, в която отговорност носи всеки от нас, уважаеми граждани, за това, че ние сме здрави, за това, че ние сме пълноценни, а има хора, които не са така и се нуждаят от средства. Затова ви приканвам още веднъж, който иска може да остави средства в бялата кутия, която е точно по средата на сцената. Благодаря ви, мили шампиони, погледите ни са във вас, силата също. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever. When you hold me tight, fever. In the morning, a fever all through the night. Sun lights up the daytime, moon lights up the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Благодарим ви. Прекрасните, невероятни,